Здравейте! Днес ще разгледаме музикалният инструмент кийборд. Както сами видяхте в началото на видеото, кийбордът е електронен музикален инструмент. Често го наричат и синтезатор, което не е много правилно, но за това ще говорим след малко. Кийбордът прилича на пиано, но може да звучи като различни видове музикални инструменти, например струнни, ударни, духови и други. Той може да има запаметени мелодии и да имитира звукове на животни, като например жаби. Бухал. Куче, което лае. Или пък петел. Кийбордът може да имитира и шумове от природата. Например, дъжд в кола. Река. Или пък шумът на гората. Можем дори да възпроизведем и бързо преминаваща кола. За да можем да свирим на този инструмент, ни е необходимо електричество. Нека чуем няколко примера за музикални инструменти, на които можем да свирим с кийборд. Задачата ви е да си помислите кои инструменти вече познавате и дали има такъв, който ви е непознат. Както ви казах в началото, кийбордът често е наричан и синтезатор. Не е грешно да се нарече така, но основната разлика между кийборд и синтезатор е, че с синтезатор могат да се създават звуци, а с кийборд се изпълняват само предварително създадени такива. На снимките виждате два примера за синтезатор. Той може да включва към себе си и кийборд или клавиатура, или пък да е само машина с копчета. Благодаря ви, че изгледахте този урок и накрая нека завършим с аплодисменти от кийборд.